Ако една жена се развали, това е защото много хора са я оправили. Ако сте в любовно настроение, но пък сте в осамотение, за удовлетворението сексуално, оправяйте се индивидуално. Когато никой не те пита, тогава е най-трудно да мълчиш. Когато съм щастлив, пия много алкохол и ми е приятно. А когато съм нещастен, правя същото, което правя и когато съм щастлив. Разговорът с една жена става най-приятен, когато си затвори устата и си разтвори краката. Да намериш честен политик в парламента е като да търсиш в публичен дом девствена проститутка. Няма да гласувам дори и с отвращение за никой на изборите, но ще ги пратя с удоволствие всичките им.